ще се промени начина на мислене, ще се промени погледа на света, ще се променят отношенията с хората и вече няма да живееш този мизерен живот на жертвата, където всичко ти е виновно. Какво става, манячета? Как е? Ще си поговорим днеска за това как фитнеса се приема като нещо, което можеш да използваш единствено и само да направиш по-големи ръце, да изкараш почки, да направиш по-голям гръб и така нататък. Обаче смея да твърдя, че не е така и забелязвам как масата хора мислят по този начин. Приемат фитнеса като нещо, което хората са обсебени само защото можеш да изглеждаш по-добре. Да, това е може би едно от основните неща, но има и други плюсове, които аз лично съм забелязал и на мен лично фитнеса ми е помогнал много през живота. Аз съм бил спортист откакто се помня. Бил съм каратист, бил съм коездач, от малък се спомням как съм висял по лостовите и общо взето цял живот правя нещо, цял живот тренирам. И плюсовете не са само това, че ще направиш по-големи ръце, по-голям гръб или пък ще ти се покаже пресата. Плюсовете са за това, че спираш да чакаш нещата да стават веднага. Когато се прекарал един определен период в фитнеса, в спорта, знаеш, че за да получиш определени резултати трябва да вложиш труда в продължителен период от време, без да се отказваш, дори когато си мислиш, че нищо не се случва. Обаче, в един момент получаваш резултата. Колкото повече труд вкарваш в това нещо, толкова по-добър резултат получаваш. И това нещо се премества и в останалите аспекти от живота. Когато тръгнеш да правиш нещо друго, връзки, отношения с хора, работа, проекти някакви, няма значение, някакъв друг аспект от живота, знаеш, че няма да стане веднага. Знаеш, че трябва време и ти вече, когато имаш опит в фитнеса, си подготвен за това нещо, защото един път си го изпитал. А един нормален човек, който не е спортувал, не е стъпвал в фитнеса, не е правил нищо подобно, той очаква резултата веднага. И това се вижда доста често. Може да го забележиш дори, ако ти в момента тренираш, може да го забележиш в колеги, приятели и така нататък. А за теб не е нещо странно. Знаеш, полагаш труд, получаваш резултат. Да, някой път резултата може да бъде неблагодарен, но това е част от играта. Зависи какво правиш. Освен това, голяма част от хората, самочувствието им се дига доста. И то не само защото имат по-големи мускули или имат преса вече. Не, изобщо не е така. Може да питаш всеки един, който тренира. Да, помага до някаква степен, но аз когато бях коездач, бях 60 кг и ръката ми беше колкото китката. Самочувствието не ми се е променило кой знае колко от тогава. Когато сега съм в фитнеса, нали, и съм доста по-здрав, доста повече килограми от преди. Увереността идва от това, че ти знаеш как всеки ден правиш нещата, които трябва да правиш. Всеки един ден, дори когато не се правят. И оттам идва увереността. Защото всеки един ден ти се доказваш сам на себе си. Защото всеки път, когато си кажеш, аз ще отида да тренирам и не отидеш да тренираш, ти губиш доверие в себе си. Когато губиш доверие в себе си, съответно увереността в това дали можеш да се справиш с някакви трудни неща също пада. И когато влезеш в залата, започнеш да тренираш, отиваш да тренираш, когато не си тренирал и ядеш храните, които не се занимава да ги готвиш, да си ги правиш, ти е много по-лесно да отидеш да си купиш нещо от магазина. И това нещо ти вдига вярата в себе си. Ти не се доказваш пред някой, ти се доказваш пред себе си. А когато имаш собственото си доверие, не се налага да получаваш аплодисменти от публиката. Защото знаеш ти какъв труд влагаш и знаеш какво правиш всеки един ден, за да постигнеш този резултат. Когато отидеш да си миеш зъби сутринта, ти виждаш в огледалото, да, виждаш бицепси, виждаш плочки, обаче не виждаш само това, ти виждаш труда, който си положил, как ти се отблагодарява всеки един ден. И как да не започнеш деня си мега щастлив, как да не започнеш деня си удовлетворен още от сутринта с това, което си постигнал и те първа има още какво да правиш. И то става една така бездънна яма, става една ефекта на снежната топка.
виждаш в огледалото какво си направил, искаш още, мотивираш се от това, което си в момента, буташ, стигаш до тук, виждаш какво си направил пак, искаш още, буташ и така е един безкрайен процес. Залата, личностното развитие, майндсета, това е един безкрайен процес. Винаги може на къде да се развиеш още и това те движи като човек, защото един човек, когато спре да се развива, когато спре да има мечти, когато спре да има виждания за бъдещето, той тогава просто живее. Той не е човек, просто преживява, преминава през времето. И залата помага точно за това, когато не знаеш какво да правиш, когато дори нямаш някаква, кой знае каква цел в живота още, залата може да ти помогне да се движиш на някъде. Защото е много по-добре да се движиш на някъде, отколкото да седиш на едно място. Дори да се движиш в грешната посока. Много по-добре е, защото ще научиш много повече неща, когато се движиш в грешната посока, отколкото ако седиш на едно място и се чудиш на тук ли да тръгна, на там ли да тръгна. Даже смея да твърдя, че с хората, които съм се запознавал, от връзките, отношенията с хората, които съм правил по състезанията, по залите, в различните спортове, по лостовете и така нататък, имаш нещо общо с тези хора. Веднага, в момента, в който се видите на това място, дали е в залата, дали е на лостовете, дали е на състезание, няма значение. Вие имате вече нещо общо. И това може би, когато си поговорите с такива хора, виждаш, че това са едни от най-мотивиращи и вдъхновяващи хора. Поне моите приятели, голяма част от тях, даже колко голяма част, бих казал едно 98% от приятелите ми са от залите, от състезанията. И това са едни от най-хубавите приятелства, които помня и до ден днешен, дори с хора, които все още вече нямам контакт. Така че, ако започнеш да тренираш, не само ще се промени тялото, ще се промени начина на мислене, ще се промени погледа на света, ще се променят отношенията с хората и вече няма да живееш този мизерен живот на жертвата, където всичко ти е ведомо. Защото се научаваш, че за да има някаква промяна в живота ти, трябва да направиш първо ти промяната. Нещо да се промени тук, за да може да се промени и после света да го види. Така че, ако не тренираш, започни. А ако тренираш, вече най-вероятно си видял положителните ефекти, няма да искаш да спреш така или иначе. И така, манячета, натискайте здраво и ще видим в следващото видео.